Сега ще си говорим за политиката и правото, заедно с бившият министър-председател и настоящ конституционен съдия Филип Димитров. От разстояние, но пък съм много щастлива, че ще може да осъществим този разговор. Здравейте, господин Димитров. Надявам се да ни чувате. Здравейте, да, чувам ви. Здравейте. За първи път ще имаме възможността да коментираме решението на Конституционния съд по отношение на гражданството на Кирил Петков. Разбира се, и други теми сме подготвили, защото се навършват и 30 години от съставането на вашето правителство през 91-ва година на 8 ноември. Но нека да започнем първо с решението на Конституционния съд около казуса с гражданството на Кирил Петков, защото доста се изприказва по темата. Последно вчера в ефира ни професор Герджиков обяви, че, цитирам, волеизявлението на Кирил Петков е достатъчно като едностранно действие, а поведението на Кирил Петков да зависи от друга страна е правен абсурд. И че Конституционният съд не е осмислил този факт. Кажете ни повече. Аз няма да коментирам решението на Конституционния съд, защото то е факт и е базирано върху конституционния текст. Това, което бих си позволил да коментирам, са многото приказки, които се изприказваха за това дали тези разпоредби на Конституцията следва да останат, дали не трябва да се извършат изменения в Конституцията, дали те не са анахронични и прочее. Говорите за това, да, хора да участват активно в политиката с двойно гражданство. За това ли говорите? Да. Значи, първо, това е логиката на хора, които гледат на гражданството по един, бих казал, интересчийски начин, като вид келепир. Гражданството не е само това. Гражданството и дълг, когато човек става гражданин на държава, той поема определен ангажимент към нея, който е морален. И този дълг е нещо, което той трябва да следва. Конфликтът, който може да се получи, особено за човек в висшите кръгове на властта, е очевиден и няма нужда да ходим до Русия или до Китай или до някоя друга държава, Бразилия или кой знае коя. Вземете, ако щете, елементарния пример с една държава от Европейския съюз, Полша днес. Един български министър, който би бил полски и български гражданин едновременно, вероятно, не знам как, не знам от каква гледна точка, но той би трябвало да държи със сигурност на това, което той се представя, че е полски интерес и това, което се представя, че е български интерес, защото в противен случай той бил един непочтен човек, който не си спазва ангажимента и дълга към държавата, на която е гражданин. Така че изискването за двойно гражданство не следва да се променя и всякакви такива приказки, че то било отживяло и дайте сега всички, които живеят в чужбина да станат министри, просто не е съвсем сериозно. А как ще коментирате обаче приказките? Да, втората част е това, което казва професор Герджиков с моите големи уважения към него, но когато човек поема един дълг, отказа от него не може да бъде въпрос на махване с ръка. Всеки цивилист ще ви каже, че и в брака, където се поема също така едно задължение към другиго, самото махване с ръка и собственото волеизявление не е достатъчно, за да се прекрати това правоотношение. Сега, в крайна сметка, всеки военен ще ви каже, че едно е да напуснеш армията, друго е да дезертираш. Ние мога да подкрепяме дезертирството в армии, които са престъпни, човеконенавистни и така нататък, но в нормалния случай ние не искаме да възпитаваме своите граждани като така хора, които бих искали да дезертират. Нали? Така че поставянето на подобни изисквания е смислено. То съществува в огромен брой държави. Има много държави, които пък изобщо не допускат двойно гражданство, така че за тях този проблем не стои. И от тази гледна точка аз бих посъветвал всички разбиращи или неразбиращи от право лица, когато се отнасят към това решение на Конституционния съд, да се отнасят към него с дължимото уважение и на институцията, и на Конституцията. Разбрах, Конституцията не е нищо, което може да се хвали просто и тези страни и да си кажем, хайде, хайде, то няма значение, от утре ще го променяме. Пак казвам, гражданството не е въпрос на келепир само, то е въпрос на дълг. Искам да ви попитам обаче, на база на решението на Конституционния съд, вече ви питам чисто в наистина юридическа експертна гледна точка. Може ли да се говори за нарушаване на Конституцията от страна на държавния глава Румен Радев? Конституционалисти започнаха да говорят, че има основание дори за процедура по импичмент, ако се събере необходимото мнозинство в следващото Народно събрание. Конституционният съд излишно посочи в своето решение, че тъй като става въпрос за клетвена декларация, акта, който е обект на обсъждане в решението, това е акта на президента,
е акт, който се издава без да съществува задължение за извършване на специална проверка. Тоест, основание само... няма за импичмент и за говорене, че е нарушена конституцията от страна на президента. Каза, че само по себе си издаването на този акт в съответния момент още не може да бъде само по себе си аргумент за такова нещо. Разбрах ви. Как следва да се оспорват актовете на тогавашния служебен министър? Това, съгласен ли сте, че е една перфектна административна буря? Първо, Конституционният съд се занимава с въпроси, които са в неговата компетентност и затова аз не бих си позволил да навлизам в компетентността на гражданските, на търговските съдилища, в смисъл на гражданските съдилища, които гледат търговски дела и така нататък. Очевидно, процедурата, по която се третира валидността на актовете, е различна в административното право. Има други елементи в търговското право. Тук вече професор Герджиков би могъл да бъде от голяма полза. Може би към него трябва да се обърнете за такива детайли. Пак казвам, аз лично бих оставил всяка институция да си върши работата. Работата на съда е, ако към него бъдат отправени подобни искания, да се произнесе по тях съобразно специфичните правила на съответния вид право. Пак казвам, те могат да дадат някои вариации и в това няма нищо удивително. Питам ви вече в качеството ви на бивш министър-председател. Очаквате ли целият този сюжет да се отрази на резултатите и доверието, което хората ще дадат на различните парламентарни партии от Продължаваме промяната до всички останали? Просто в случая говорим конкретно за казуса на Кирил Петков. Нито ми е работа, нито е редно да правя подобни прогнози. Сега все пак не съм в ролята на политолог, независимо от това какви академични титли имам. Така че в момента би се въздържал да правя коментари по това. Очевидно е, че българските граждани са способни да изграждат своето мнение. Ние много обичаме да коментираме техните действия, но така или иначе те са тези, които имат правото да решават на кого да се доверят или не. Малко странно е, когато хората започнат да се произнасят по това как трябва да се поправят двигатели с вътрешно горене или примерно как трябва да се провеждат вакцинационни кампании. Но как трябва да се избират народни представители е абсолютно право и задължение на избирателите. 30 години след съставането на вашето правителство, припомням датата 8 ноември 1991 година, къде е днес България? Отново се говори за промяна. Ще излезем ли от тази спирала от избори? Какво виждате вие днес? Значи, вие зададохте няколко абсолютно различни по своето естество въпроси. Първи въпрос, къде се намира България? България се намира там, където преди 30 години и в най-смелите си фантазии не можехме да мислим, че ще бъде. Тя се намира в НАТО, Европейския съюз и е една демократична държава, спадаща към кръга на 3-4 държави, които са в най-добрите стандарти на обществено развитие. Много се спекулира с мантрата, че България била последна в Европейския съюз. Дай Боже някога да ги надминем и датчаните и чехите, тогава кой ще остане последен ще видим. В какво отношение тя е последна е също така въпрос, който може да се дискутира, но България така или иначе е извървяла огромен път за тези 30 години. Аз съм горд с това, че моето правителство постави началото, то обърна посоката на България. Разбира се, мога само да се възхищавам, без да си приписвам заслугите на тези, които са дошли след мене. България преживя няколко кризи и до тук от всички кризи тя успя да излезе. Когато моето правителство дойде на власт, ние практически нямахме валутен резерв. Ние бяхме една тотално съсипана държава. Слава Богу, стъпихме си на краката в един много труден, много тежък вариант, но по някакъв начин нещата започват да се отпушват. След това дойде жестоката криза на хиперинфлацията. И просто Иван Костов се справи с нея. Едни го харесват, други го критикуват, но факт е, че България успя да прескочи и през този трап. След това дойде световната криза 2008 година и правителството на Бойко Борисов успя да преодолее тази криза. Така че
България е минала през много кризи, тази няма да стресне. Проблема на България, според мен, е в това, че когато говорим за себе си и за своите недъзи и проблеми, ние често констатираме това, което го има и в други държави. И във всяка държава, във всяка демократична държава има аномалии. Разликата е, че това, което другите държави представят като аномалии за себе си, ние обичаме да представяме като абсолютното правило. Ние говорим за това колко това, че България в Европейския съюз едва ли не е някакво нещастие, понеже тя е последната. Това, че каквото и да става в България, винаги е много безнадежно. И разбира се, някой в евразийската зона потрива ръце, като ни слуша, защото ние няма как по-добре да му помогнем от това да доказваме, че в България всичко е накриво, че България не заслужава да бъде част от Европейския съюз, че България не е мястото там, че те европейците господин и ние Димитров, сме различно. Това е проблема според мен. Понеже времето ни приключва, наскоро президентът Петър Стоянов припомни ваше изказване. Президентът е господар в положение на кризи. Вие заговорихте за криза и в момента се намираме в криза. Кажете ни, днес президентската институция действа ли адекватно в дните на здравна криза? Какво виждате вие? Аз бях скептичен в началото, когато приемахме Конституцията. Това беше едно от възраженията, нали, за степента, в която е проведено разделението на власти, и в частност тази президентска институция, която се избира директно, но няма големи права, обаче в момент на криза има решаващо значение. Не ми е работа да коментирам делата на настоящия президент. Това, което искам да кажа, е, че в крайна сметка този модел, който се утвърди в много източноевропейски държави, се оказа, че по някакъв начин работи. Той понякога работи зле. Сега, демокрацията не е застрашена от това да направи лоши избори, да се изправи пред ситуации, в които една институция по един или друг начин не действа така, както се очаква от нея. Но силата на демокрацията е в това, че въпреки всичко, баланса между институциите някак си дава възможност за някакъв интервал от време това нещо да се преодолее. И в такива случаи ние мислим за по-малкото зло. И изглежда, че конституционният опит на източноевропейските страни доведе до заключението, че е по-добре да има една такава възможност, когато в България е между в най-силна степен изразена, които много мечтаят за президентски републики, трябва да знаят, че в България президентската мощ, така да се каже, е по-голяма, отколкото всички другишно европейски. Аз съм го писал това още през 2010 година, но тогава нямаше кой да го чуе. Така или иначе, приема си, че това е по-добрия вариант, отколкото ако нещата бъдат оставени хептен в рамките на някаква хаотична конструкция. Благодаря ви, че направихме този разговор. Силно се надявам следващата ни среща да бъде на живо в студиото, защото силно ще бъде по-различно и за вас, и за нашите